И здравейте на всички, които ме гледате. И ако сте почели сгодата, може би знаете, че днес ще играем клуб Пенгуин. Не знам дали някой от вас знае тази игра. Но тук се създават един пингвин, купувате се домашен любимец, купувате се дрехи, развивате се, може да играете игри и така нататък. Общо взето ще видите как се играе. Така, сега ще създадем един пингвин, обаче ще ни трябва резервация за тази цел. Така, където е пингвин. За тази цел ще трябва да спра клипа на пауза. Обаче, първо, преди да направя имейл адрес и паролата, ще изберем цвят и името на пингвина. Така. Не искам да е обикновения цвят, както му е черен или син. Кефи ме е това зеленко и червено също ме кефи. Това зелено или червено? Чудя се хора. В момента мишката ми изби. Ще сме това светло-зеленко ме кефи. И се кръщаваме. Дабъл. Значи, така. Така. И хора, ще спъкна пауза поради имейл адрес и паролата ми. Така. Ще се върна след много малко. И така хора, създадахме пингвина и започваме там долу, където може би сте забелязали, избрах балон, защото имаше балон, пуканки и диня мисля, че да. Така. Влизаме. Надявам се, даже аз мога да направя нещо като поредица на това и се надявам да ви хареса. От момента обаче малко звука. Ето така. Мисля, че е добре. Така. Бабо. Да, животинката може на еди колко си време да копае под земята, когато си купим животно. Да, ни мап. Така. Това какво беше? Да. Сега първо отиваме за дрехи. Така. Първо отиваме за животно. Защото трябва да имаме пари. Животното ще ни помогне. Така, ето тук е магазина за животни. Ще имаме футболни игрище и там нещо като дожо, където там може да се състезаваш срещу друго пингвини. Да, общо взето. Така. Ето ни и нас. Така. Влизаме в Pet Shop. Така. Ето тук мисля, че... Къде трябваше да го взема? Да. Ето тук. Къде ще да това? Ето тук. Като сме. Кой ще стане? Да. И тук си избирам тия отзад специалните. Тия са специални, тия са само за, виждате, само за мембъри. Ние може да се изберем синьо или червено. Моля да им цвят. Може би знаете синьо, така че се избирам бул и купуваме. Сега да му изберем име. Чуда се между Марко
Или Спарки. Чакай. Тут те се вземат ли? Бе. Избираме си Марко. Тогава. И го купуваме. Така. Добре. Е долу. Ето той. Виждате го. Той се движи с нас в момента. Чакай, не, къде? Чакай, аз къде съм? Ето мама. Аз се обърках. Той е същия цвят. Се обърках. Опа. Така, сега отиваме в... Марко намери 40 коинс. Мисля, че тук беше за дрехите, да. Даде ми шапка, Така. И отиваме да си купим дрехи, после ще го правим иглото. Да, ето. Това малко като музиката от Sims, не знам вие как мислите. Аре, стига си подмятал тази пица. Искам. Това магазина. Много бавно се движат. Може да измислите нещо като телепортация, примерно, или не знам, нещо такова. Така, хората, ние ще си купим дрехи, ще спирам клипа. Няма да си оправим иглото. Така, списанието. Така. Август 2000 и... Август коя? 16. Да. Така, това да се промени цвета на пингвина, не искам. Така, това тук... Няколко минути имаме. 100. Нищо не може да си купим. Само един балон, който по-късно може да си го купим или поне сега не ми трябва. После може да си купим една червена блуза, макар че женската изглежда, не знам. Не мисля. Така, нека да видим колко ще изрови Марко. Айде. Не, що фигурт? Как беше, бе? Чакам. Не, чакай. Тук беше. Да. Точно тук. И тъкам тук. И сега да видим колко ще извади и... Това колко са? 234. Бахти. Бе, отиваме сега в магазина, хора. Защото сега сигурно ще може да си купим вече нещо. Подариха ми такова. Това май е по-готиното нива. Я да видим просто как ще ни стои. Тази водичка ми се заби в главата. Доста готина игричка е. Според мен, така мисля. Със сигурност ще направя поредица на нея. Никъде сме. Ето. Ето. Така ето. И с шапка. Добре. Бива как изглеждаме. Да. Добре. Последно, че има фиговото хора, изпирам клипа.
Ето ги. Хайде. Какво става? Дадете ми маса с хот-дог, вътре с риба и кетчуп и горчица. И майонез, не знам. Не двете. Хайде. Искам да си поставя масата вкъщи. Кой маса? Кой няма маса вкъщи, бе? Аре, бе. Аре, бе. Влизай в игото. Да, разбрах, че има маса с хот-дог, риба, кетчуп и горчица. Бе. Къде ми е игото? Къде ми е игото? Тук ли ми е игото? Къде ми е игото, бе? Тук само някакви цялата стопки май. Не знам. Бе, хора, аз мисля за тук да спираме с клипа, защото мисля, че е достатъчно. 11 минути са, почти 12 вече. И това беше всичко този клип, хора. Надявам се ви харесал. Дайте лайк на клипа и коментирайте, ако искате втори епизод на Клуб Пингвин, който сигурно ще има, защото доста интересна играта. И това беше всичко този клип. Чао!